Здравейте, скъпи приятели! Благодарим на Господа за това, че и днес ни удостоява да бъдем заедно в това предаване, което се нарича Християнско семейство. Чрез това предаване ние се опитваме само чрез Словото Божие да различаваме Божията воля, свята и съвършена каквато е, и в която трябва да господства в християнското семейство с цел Небесното царство, с крайна цел Небесното царство и с като цялото семейство, всички части от семейството богато да влезнат в Небесното царство и с една друга цел, с благословението на Господа в животът ни и растежът в семейството. В предното предаване ние говорихме за началото, за основаването на брака, че Бог направи един мъж и една жена, но трябва Бог да открие както на мъжът, така и на жената кой е приготвен от Бога за него, било то мъжът, било то жената. Когато младежът достигне до възраст, с която разбира, че трябва да се ожени, както и Господ също иска това, тогава той не търси, защото в Църквата Христова няма флиртове, нито хитри помисли, но има святост и чистота, за да има Божието благословение в това семейство. Тези младежи се молят, искайки от Бога и познавайки, че Бог е приготвил още от преди създаването на световете, е приготвил партньорът за момчето и партньорката за момичето, и за това се молят Бог да действа по чуден начин и да доведе до познаването кое е определеното лице, което Бог е приготвил за него, за да се създаде едно християнско семейство. Също казахме, че трябва да внимават в това търсене и в периодът от времето, в което търсят, да внимават да не направят грешка, така че техният избор да бъде по Божията воля, по Божие откровение и по Божието действие, а не решение, което може да бъде тяхно, човешко, според плътско пожелание, според пожеланието на сърцето или човешката логика, но да бъде съгласно Божието воля, но и да не вземат решение от това, което те искат, харесват или изчитат и смятат, че може да има зестра, може да е съпругата им да е много образована и така нататък. Споменахме тези неща, както и за Божият страх и в молитва винаги да търсим и да искаме от Господа, за да не се направи грешка, така че Господ да отговори и да представи пред този човек, пред мъжът или жената, кой е техният партньор. Сега трябва да погледнем какви са характеристиките, които потвърждават правилният избор на партньора. И това е първата характеристика и потвърждение на правилният избор на партньор. Първата характеристика на потвърждението е, че се създава едно привличане един към друг, което не е нито плътско, нито духовно, но това е физическо привличане, за да разберем и значението, което привличане ще се превърне в любов. Значи, първата характеристика за това привличане трябва да се умножи, така че младежите да започнат да се молят, Бог да им открие, и за да може да ги предпази от грешки, за да може любовта, която изпитват един към друг, да порасне, да се срещнат
веднъж или два пъти, не повече, за да не се разруши връзката им, но малко пъти, докато разберат, че това привличане расте и в един момент ще трябва вече да преминат в друг стадий на една първоначална любов. И пак повтарям, не с плътски копнеж или светски копнеж. Първата характеристика на потвърждението на правилният избор на партньор, че действително този или тази са приготвени от Бога. И първата характеристика е, че се нараства взаимното привличане един към друг. Както се казва в Първо Коринтияни, когато Словото Божие ни описва описанието на любовта, любовта дълго търпи, защото може да има и проблеми в това тази начална връзка. Любовта дълго търпи и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се разразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. С тези характеристики на духовната любов, в Христовата любов, човекът, младият и младата, от всеки от неговата страна, трябва да разпознае в себе си, както и в отсрещният, че тази любов с тези характеристики, които четохме, нараства. И трябва да нараства в периодът от това време в повече и повече, и бих казал бързо. Защото в Христовата църква няма период на пробен брак или на опити, но има период на молитва и търсене от Бога. Божието Слово ни уверява, че тези младежи с свидетелство, че тази любов, че този съюз е от Бога. И за всеки, като втора характеристика, е духовният растеж. Всеки да се интересува за духовният растеж на другия. След като обича Господа, след като обича и тази жена и мисли и вярва, че тя ще бъде неговата бъдеща съпруга, трябва да иска от Бог растеж духовно, така че тази връзка и в двамата по-отделно трябва да бъде причината за техния духовен растеж. Но ако това е обратното и тази връзка не води човекът до Бога, а обратното до отделянето му от Бога, значи не е от Бога и трябва да спрат да се срещат. Но след като любовта им се умножава и духовният растеж също нараства, те повече и повече се приближават до Господа, така че когато идва това приближаване на тези двама души към Бога, така че едновременно това приближаване и това Божие действие довежда тези двама младежи повече и по-близо между тях и по-близо до Господа, естествено. Това е много важна характеристика. Първо, да нараства любовта един към друг, не само на единия, защото ако е само на единия, не е от Бога. Също да нараства духовният им растеж, духовният им живот, не само на единият, но и на двамата, защото колкото повече расте и на двамата тази връзка растежът, толкова повече Господ повече и повече ги приближава един към друг,
Така че този съюз се потвърждава, че е от Господа, ако те чувстват това нещо. Така че в един малък период от време, в растежът на любовта, растежът на духовността и на двамата, така че двамата идват още по-близо до себе си и към Бога, и един към друг. Следващата характеристика, трета характеристика, е да има добро свидетелство към родителите и то към вярващите. Този съюз, който се създава, трябва да свидетелства за Исус Христос в сърцето и на родителите, защото родителите на младежите това забравих да го кажа, че след като двамата младежи един друг от Бог се съберат и са едно, вече много близки, трябва да уведомят и родителите си, да кажат на майка си, на баща си, че майко, татко, аз познах една жена и мисля, че е от Бога и я обичам. Знам и вярвам, че тя също ме обича повече и повече. Тя е вярваща, обича Бога и Бог е с нея и искам да се запознаете с нея. По същият начин и младата да се отправи към родителите си и да каже същото и за младият. Това вече става след като те се запознаят, едно добро свидетелство и една Божия препоръка както към родителите на момчето, така и на родителите на момичето, и се създава една благословена връзка в цялото единодушие между всички тях за тези младежи и за родителите им, които скоро време ще се оженят. Значи, третата характеристика, добро свидетелство на родителите, които да имат добро свидетелство както към едното семейство, така и към другото семейство. Тоест, семейно свидетелство. Ако обаче има възражение от един от двамата родители, те трябва, младите хора, да търпят, защото не могат да наложат волята си, но е необходимо, съгласно Божието воля, да почитат, както казва и Словото Божие и е заповед Божия, почитай майка си и баща си, и това е заповед с обещание, за да дойде и да стане добро в живота ти. Така че младежите трябва да се поборят и да поискат от Господа Бог да им помогне. Защото ако е болен някой от вас, нека повикат църквите, презвитерите и нека се помолят на Него и го помажат в елей с Господното име, защото има сила в единодушната молитва и затова е необходимо младите да се помолят и да поискат от Господа възражението, което имат родителите, ако имат такова, Господ да го разреши. Ако е от Бога, то много бързо ще се оправи и затова младите трябва да са смирени, за да получат благоволението не само от Бога, но и от човеците. Значи първо трябва да се смирят младите хора и към родителите си, за да може да получат благоволението Божие и тяхното. Защото тук става на въпрос за техният бъдещ брак. Защото тук се говори за Божията препоръка, за единодушието, което трябва да имат, и за любовта вече на цялото семейство и на двете семейства, както на младият, така и на младата. Тогава може
и трябва да се уведоми църквата, за да обещаят брак пред Господа. Но преди това трябва и самата църква да знае за тях, че имат добро свидетелство, защото да не забравяме, че всички ние сме тяло Христово. Един може да е крак, ръка, ухо, но е необходимо да има добро свидетелство в църквата, за да може Бог да препоръча в цялата църква за тези двама души, че те съгласно Божията воля върват и че са благословени и че могат да направят едно добро и благословено християнско семейство. След като има свидетелството и от църквата, ако го няма, ще трябва да чакат смирено, за да може Господ да ги препоръча и да говори за тях. Ако това се случи, могат да пред църквата да обещаят, да свидетелстват пред Бог и пред човеците, че тази е ще бъде моята жена, която Бог е приготвил за мен, или пък този, обратното, е моят мъж, който Господ е приготвил за мен. Така че с Божията благодат и с Божията помощ ние вече влезнахме в официализирането вече към на тяхната връзка, на тези двама младежи, които трябва да се приготвят вече за брак. Годежът не е проба, но то е подготовка и обещание с потвърждението на това, че са сигурни, че са един за друг. Годежът не говори за това, което Бог е съчетал, човек не може да го разлъчи. Но тук говори за това, което казва, че това, което е да и това, което е не. Те обещават и са уверени, че са един към друг. Сгодиха се вече и обещаха пред Господа и пред човеците, че ще служат на Господа и ще бъдат съпруги и съпруга в бъдещо време. Но това е подготовка за тяхното християнско семейство. Тук нещата вече са много сериозни, защото плътта също се намесва и много пъти святостта на младежа може да се развали. Затова и Божието Слово говори, че не е позволена предбрачната връзка, преди човек да остави майка си, баща си и да се свържи с бъдещата си съпруга и да станат двамата една плът. Божието Слово забранява предбрачната връзка, но говори за подготовка в святост и благословен живот. Нека да видим целите на подготовката за брак. Това е втората ни тема. Исус Христос, който е нашият младоженец и който подготвя църквата си, подготвя преди второто пришествие, като приятел на младоженеца, както приготвя църквата си и нарича църквата си като любима моя, приятелко моя и сестро също. И тези неща ще ги разгледаме сега. Да видим какво точно казва. Първото, което трябва да бъде, е да бъде добър брат или сестра в Христа, което значи добър брат трябва да бъда както моята връзка става с Господа още по-силна, връзката ми с Бога става по-силна, по-благословена и по-тясна. Словото Божие ни казва в 1 Тимотей
едно послание към един младеж и говорим и прочетем от 1 Тимотей от 4 глава от 15 стих. Върху това размишлявай, на това се предавай, за да стане явен на всички твоят напредък. Бъди внимателен към себе си и в поучението си, постоянствай в това, защото като правиш това, ще спасиш и себе си, и слушателите си. Трябва младежът, както и младата, да се погрижат за духовният им растеж, който идва изучавайки Божието Слово, с цел да стоим в Божието Слово, така че да се проличава техният напредък пред всички човеци, но най-вече пред очите на бъдещият партньор и пред очите на родителите и на двамата, но и пред очите на църквата. Така че цялата църква и родителите да славят Господа, така че тази връзка с цел брак е толкова красив и духовен растеж и напредък на всеки един по-отделно от тях двамата. И това вече, тук вече идва това, което Господ иска. Младежът да се грижи за святостта на младата. Един друг да се грижат за святостта, като мислят, че вече не съм сам, но съм вече с нея, защото и двамата ще станем една плът. Да започне да се грижи. Първо той да бъде добър брат, първо тя добра сестра към него и едновременно един към друг да се грижат, така че да бъдат по-добър брат и по-добър брат с Божията благодат. Но и двамата да стоят повече и повече в духовно, като изучават Словото Божие. Започват да говорят за Божиите неща, за Божиите теми. И се опитват да бъдат братя, както се казва и в Божието Слово, от Евангелието на Матей, но вие не наричате себе си учители, защото един е вашият учител, вие всички сте братя. Но това, което казва Божието Слово в Евреи, в 2 глава, 11 стих, понеже и онзи, който освещава, и онези, които се освещават, този, който освещава Исус Христос, който се освещават, всички са от един Отец, затова той не се срамува да ги нарича братя. Значи, с този Христов дух, младежът не трябва да се срамува за жена си, за бъдещата си жена, но да се радва за бъдещата си жена. За да стане това обаче, трябва да се освещава той, така че чрез святостта си да се освещава и бъдещата му съпруга. Обратното, бъдещата съпруга трябва да се освещава, така че чрез нейната святост да се освещава и бъдещият ти съпруг. Така че да бъдат добри братя, един към друг, както и двамата пред Божието присъствие. Втората характеристика или вторият стадий е да бъдат добри приятели. Това е един специален съюз. Исус Христос ни казва: не ви казвам вече приятели, не ви казвам вече слуги, но приятели, защото каквото съм чул от Бог Отец, това съм и открил пред вас. Така че Господ иска църквата да бъде негова приятелка. Младежът също иска неговата бъдеща съпруга да му бъде приятелка. Това е една специална връзка. Всичко, което знам, ще ти го казвам. И тук вече дойдохме до описанието и до откровението на дотогаващият им живот. Но повече от това,
един съюз на духовните. Какво искам да кажа? През времето, през което те вече са се запознали и са толкова време заедно, не се срамува, нито се страхува, но взимат решение да вземат един ден пост и молитва и започват един друг да си казват грешките, недостатъците, с любов, с Христова любов. Каже: любов моя, аз съм сигурен, че Господ те е приготвил за мен, но искам да ми кажеш какво е това, което виждаш в живота ми и не ти харесва, искаш да се поправя. Аз искам, след като Христос ме е приготвил за теб, искам ти да ми кажеш, така че да се опитам и да се боря с това, да бъда един човек, който да ти харесва действително. След като това е моя отговорност и мой дълг, да бъдеш благословена, да бъдеш щастлива с мен и с голямо внимание да чуе това, което казва и с цел да се поправи по същият начин. Ние какво казваме? Господи, открий ми Твоята воля, покажи ми пътят, по който трябва да вървя, открий ми да върша волята Ти. И какво да поправя? Кое е това, което на теб не ти харесва, за да се поправя? По същият начин. И връзката на това младо семейство, за да се поправят един друг и предварително да си кажат недостатъците, защото съм сигурен, казва, че Бог е приготвил теб за мен и за това те моля. И Божието Слово казва, и не трябва и да го забравяме, защото е много важно и чета. Нека се радваме от Откровението на Йоан 19:7. Нека се радваме и се веселим и нека отдадем на Него слава, защото дойде сватбата на Агнеца и Неговата жена се е приготвила. Дойде сватбата на Агнеца и Неговата жена се е приготвила. Така че младежът трябва да приготви себе си според волята и молитвата на младата. По същия начин жената трябва да приготви себе си според мнението, според волята на младежа, така че тази мисъл е да се, поправяйки се, да може да се харесат повече един на друг и Бог ги довежда още по-близо до присъствието си. Какво биха искали след като кажат това за себе си, според мнението на всеки един по-отделно? Ще трябва да приготвят един друг ден и бих казал и препоръчвам с пост и молитва, за да станат приятели и да кажат след това какво искат един от друг. Любима моя, аз бих искал от теб първо, второ, трето, четвърто. Би ме направило много щастлив, ако ти промениш тези неща в себе си и ако се поправиш. По същият начин и младата, да каже на младият, след като вече в всеки един по-отделно е дошло поправлението и дойде сега време да се променим и да се поправим според както иска половинката и според както иска и Господ. Бих искал да поправиш това или онова. Бих искал малко по-различно. И винаги, говорейки в любов и започвайки вече борба в молитва, в пост и молитва, защото тези двама души ще открият впечатляващ факт, което се нарича християнско семейство. И това ще им помогне
молитва и пост. Разбира се, настоявам, да, те ще се приготвят и за брачният съюз, по-човешки, за всичките тези неща, които трябва да направят, но най-важното нещо, което трябва да стане в бракът им, е да приготвят себе си духовно. В това поправление те ще разберат един към друг, че ще се обичат още повече и ще бъдат още по-близо, защото ще са отворили сърцата си и ставайки вече приятели. И като открият на себе си кое е хубавото и кое не е. Какво би искал да поправя в себе си и това, което аз искам да поправиш ти в живота си. Това е едно добро начало, за да станат добри приятели. Обаче след това приятелите си говорят. Трябва да поговорят за една друга за един друг факт е връзката им с Бога, връзката помежду им и, както казахме и в предното предаване, най-важният факт на първо място е връзката ни с Бога, вторият е бракът и третият факт е църквата, в която Господ ще ги прибави. Значи трябва да решат двамата в това време на подготовка да започнат да се научат да работят един друг, да се съработват и да се съгласяват, решенията им да бъдат взаимни, да не решава един за двамата или пък никой нищо, но трябва и двамата да решават за двамата и двамата за всеки един по-отделно, т.е. взаимно. Една друга характеристика, която е необходима да заработят, е в коя църква ще отидат, къде ще живеят, в кой град, в кое село, къде ще живеят, каква работа ще вършат. Всички тези подробности и не само за духовният им живот. Също е важно и е белег от Господа и потвърждение от Бога, че тези двамата, понеже се съгласяват във всичко, са от Бога, не само да растат духовно, но да се интересуват за Божието дело и двамата. Да гледат на един към друг като съработници, като Божии служители. Защото Бог прибавя в църквата си спасените, но в църквата не са нито не са мързеливи, но са служители Божии и слуги на Господа и на братята си. След като двамата ще станат едно, така че това е едно, което е християнско семейство, да бъдат в служение в църквата, в Христа, свободни от греха, да поробят себе си в Бога, така че техният плод да бъде свят и накрая вечен живот. В тази подготовка на приятелство е къде ще живеят, в коя църква ще ходят и Божието дело, което е необходимо да работим в Божието дело като семейство. Ако тези двама младежи успеят да станат добри братя в Христа Исуса, тогава те ще станат и добри приятели. А ако не са добри братя, както го описахме, връзката им с Бога, връзката помежду си, връзката с семействата, с роднините, в църквата, ако не са добри братя,
не могат да бъдат никога добри приятели. Ако са добри братя, ще бъдат и ще станат добри приятели, ще се съгласяват във всичко. Защото Божието Слово казва, че ако двама се съгласят в едно нещо, за всяко едно нещо, тогава Небесният Отец ще отговори на всяка цена. Ако те са добри братя, ще станат и добри приятели. Ако са добри приятели, ще бъдат и добри съпрузи. Това, което и търсиме. Тази подготовка на годеж, когато те се оженят и се бракуват, и когато ще започнат вече брачният им живот, да не започнат тогава от начало, но от преди това да се подготвят, така че техният брак и този брачен съюз да може Господ да ги събере, да ги съчетае, да станат двамата една плът и никой да не може да не ги раздели, така че двамата стават едно. И тогава да станат, не само да се приготвят за семейство, но вече да живеят готови християнският си живот в християнското семейство, което Бог е създал, и ще започне едно много благословено, един много благословен живот и специален живот в присъствието им в Бога, от всички, във всичко в единодушие, да говорейки един език, каквото и да поставят цел в живота си, Господ да го благославя и да живеят в пълното Божие благоволение. Каквото и да правят, Господ ще го благославя. И това семейство вече ще започне от първият брачен живот, един благословен, свят, семеен живот, християнски живот, с много добро бъдеще, с Божието присъствие, с Божията любов на Отца, с благодата Христова и с общението на Светия Дух. И всичко в техният живот ще върви добре. Добро начало. И Словото Божие казва, че този, който започне това голямо дело, той ще го извърши, докато Господ дойде да грабне църквата си. Тук, възлюбени братя, благодариме на Бога, мина времето ни, ще бъдем заедно отново в следващото ни предаване с Божията помощ и до тогава ви пожелавам от сърцето си Господ да ви благослови винаги, богато във всичко, в името на Исуса Христа и най-вече с всяко благословение духовно и Господ да бъде с вас.